Здравейте, хора! Аз много мисля върху този въпрос. За кой да бъда? Ето какъв е той. В смисъл, нали знаете, че в Русалки нещо Шуи и Лили са се скарали. И просто не знам какво се е случило. Всъщност аз знам, защото някои от Русалки са качвали, примерно Дари и Вики са качвали. Също така и мисля, че Жизел е качвала и Линшо и Лили естествено са качвали, обаче аз не знам за кой да съм. На Линшо примерно казва едно, пък Лили казва друго. Аз не знам за кой. Затова съм си за и двете. И двете си ги харесвам порано. И двете са много сладки, красиви и мили според мене. Да. Това е. Ако ви пишете в коментарчетата за кой сте. И аз се абонирайте за моето канал.